Какви са причините за бедствието в Южното ни Черноморие? Реакцията в първите минути, но и след това, когато трябва да се вземат допълнителни мерки, е своеобразен тип тест за властта. Дали ще го издържи? Днес започва работа комисия, която ще търси причините за потопа извън очевидното проливния дъжд. Едно от твърденията е, че в Странджа се сече безогледно и именно за това водата е заляла Царево и околните градчета и села. Дали е така? Разговаряме с доцент Георги Костов, който е преподавател в Лесотехническия университет, но също така беше и заместник министър на земеделието. Той ще влезе дистанционно в студиото ни. И с експертът по климатични промени Георги Стефанов, който е тук. Здравейте! Здравейте! Сечта ли е причина за бедствието, на което станахме свидетели в Царево? Благодаря за поканата. Моите съболезнования отново да изкажа на починалите. Да, и сечта е причина. Най-общо казано, сечи в региона се извършат, това е установено, проверката ще го докаже. В какви норми, законно, незаконно, това подлежи да се установи, но във водосбора на наводнението има картинка, аз тук я гледам пред мен, за съжаление може е малка. Ли, има ли как да я покажем? Не я изпратих предварително, но това са официалните данни за разрешителните засечи за последните 10 години. Това, което не трябва да се премълчава, е, че една гора, когато се разрежда, нейната попивателна способност на водите намалява. Uh-huh. Това си е доказан биологически и екосистемен факт. Има си такива редица доклади на Европейската агенция по околна среда. И тук е въпросът е колко е сечено и колко се е намалява тази поглъщане на валежа. Защото... Айде към господин Костов сега. Да, може би той нека да ни каже... ще може да отговори на този въпрос. Точно. Господин Костов, здравейте! Здравейте, не знам днеска дали е много хубав ден. Днеска ден на трава, моите съболезнования към нелепо загиналите хора и освен това към всички негативни новини, които ни се случиха в последно време. Дайте сега към въпроса. Дали сечта е причина и така една от основните причини за бедствието там и колко е сечено в Странджа? Ами, вижте, аз мога да ви кажа много конкретни данни. Това е голяма спекулация да се твърди, че Странджа е обезлесена или че е нещо направено беля с гората. Разбира се, това не означава, че няма, може би, някакви малки местни проблеми, както в цялата държава. Нищо не е абсолютно идеално. Но специално за Странджа планина, аз твърдя, че това е най-зеленото място в Европа. И това може много лесно да бъде проверено чрез платформата Global Forest Watch. В момента я виждаме. Може ли да кажете какво виждаме в момента на тази платформа? Да обясните какво виждат и зрителите на екрана си. Много се радвам, че успявате да я пуснете онлайн. Ето виждате в момента с черната линия, това са границите на община Царево, с зеленото са горите, където виждате мъничките розови петънца. Това са места, където гората е била изсечена след 2000-та година и тя не е още възстановена, т.е. не е минала 5 метра. Uh-huh. А там, където виждате с сините места... Т.е. извинявайте, там не са посадени дравчета, но те все още са малки. Това те ли казват? По-ниски са от 5 метра. Да. Те са по-ниски от 5 метра. А там, където са с синьо, са били по-ниски с 5 метра до преди 4 години и сега са вече станали над 5 метра. Т.е. те са същинска гора. Защо 5 метра? Защото 5 метра е международното определение на височината на дърветата, за да бъдат те да изглеждат като гора. Каква да има качествата е на гора. Разбрах ви, каква е гората там? Какви са дърветата? Гората... Значи Странджа е уникална, защото там има голяма степен семенни дъбови гори, но те са навътре. По крайбрежието на морето в миналото горите са били изсичани и правени на дървени въглища и от Царево е бил главният снабдител на Истанбул с дървени въглища. Така че там няма много гори, както виждате и на снимката, сателитната. При това нека кажа, че тази платформа не се поддържа от Атанас Русев или от Георги Стефанов, а се поддържа от университета в Мериленд, от неправителствена организация и затова там, където гората е възстановена, т.е. там, където виждаме сини петна, те се дават с 2 години закъснение, умишлено, за да изглеждат по-зле нещата в света. Ако вие увеличите, ето виждате турската част на Странджа. Да. На юг. Съседите тъкат повече, казват.
Съседите са като повече. Има ли разлики с българската? Трябва да кажа, че Странджа е най-защитеното място в България. Само освен, че е природен парк. Казахте дъбови, казахте дъбови гори, така ли предимно са там или? Основно са дъбови гори, а ниско в деретата, инверсно, са разположени горите от източен бук. Те са също много силно защитени, защото в източния бук отдолу се намира Странджерската зеленика. Сега, а там е абсолютно забранено да се пика. Господин Костов, аз съм лаик, разбира се, чета това, което е публична информация. Бук и дъб. Не трябваше ли при този огромен потоп да защитят населението долу, да попият повече вода и да не стане тази трагедия, на която станахме свидетели всички? Искам да ви кажа следното. Ако ги нямаше бука и дъба, трагедията ще бъде огромна. И ние трябва да благодарим на горските, че поддържат и пазат с годините и нашата общественост тази зелена площ на България. По същия начин казах и миналата година за наводненията в Карловските села. Ако не беше гората и поддържана, създадена от горските, там особено са изкуствени насъждения, горски култури и голисни, макар че в Странджа има такива поддържани, ако не бяха горските, там нямаше да има нито добре, села, ясно. Нито пристанища, нито инфраструктура. Разбрах ви, сега да включим и господин Стефанов. А сега да кажа само на господин Стефанов, който ми е приятел иначе, но да не се бърка там, където не разбира. Насякъде трябва да говорят експерти. И те трябва да говорят интегрирано, заедно. Всеки кой каквото разбира, а не аз примерно не се изказвам по управление на водите, защото наистина не разбирам, но знам, че трябва интеграция на управлението. Добре, успокоихте ли се като човек, който не е специалист по горите конкретно? Успокоихте ли се от това, което чухте и видяхте? За българската гора и по-скоро за Странджа. Аз го изпратих предварително, явно не сте го заредили. Това са сечите в горите. Не, вижте се. В горите се, над наводнението. Пак казвам, това, което каза доцент Костов, то е така, но всяка една гора. Да, покажете отново, макар че зрителите имаха възможност да го видят и на голям екран. Може би малко по цялата картина. Всяка една гора, когато се разрежда, нейната способност да абсорбира количествата валежи намалява. Източника какъв ви е на тази картинка? Това са официалните данни за сечите за последните 10 години в горите. Изпълнителна агенция по горите. Това е системата електронната за разрешителните сечи. Може ли да ме ориентирате какво се случва? Кой какво показва? Нека само да довърша. Това не означава, че там има незаконна сеч, но там има сеч. Но това е водосборен район, в който от гледна точка на наводненията, това е мястото в България, в което има най-голямото засечено количество валеж. Тоест ние трябва да направим така. Знаем, че веднъж на 30 години ще падне голяма вода и това трябва да промени характеристиките. Не, веднъж на 30 години. Даже предупредиха, че ще се случва все по-често. Това е друг проблем. Но ние трябва да препланираме добива на дървесина, за да може гората да поема повече вода. Това е което сега, трябва да се направи. Темата за незаконната сеч е различна. Сега разговарям по въпроса има ли дървета там или няма. Екосистемните показвате функции на гората и доколко тя може да абсорбира част от свръхвалежите, които видяхме. Ето, вие показвате данни от Изпълнителната агенция по горите. Господин Костов, вашите откъде бяха? Аз ще ви кажа, това са Global Forest Watch системата. Искам да ви кажа, че в никакъв случай това, което се показва като червено от колегата Стефанов, не означава, че на мястото, където има усеч, няма в момента гора. Да, разбира се, потвърждавам от това. Гората, дърветата трябва да се изрежат, за да се направи място да растат. Това иначе става свръхпопулация и те падат и изгарят и стават жертва на каламитети и на бедствия. Така че самоизреждането, гората сама го прави, само че не го прави равномерно. Когато се прави равномерно, се поддържа по-добро състояние, здравословно на горските насъждения. Отново това не е вярно. Отново това не е вярно, защото естествените резервати и гори и старите гори са именно тези резервуари на водата, вододайните зони, за които трябва да ги пазим. Е мястото в България, където горите имат по-висока средна възраст от с 25 години и ние, от средната възраст на горите в България. 74 години е средната възраст на горите в Странджа. Не дейте да говорите, ще ви кажа, с 7000 хектара се увеличило площа на горите в Странджа. Каква е средната възраст, още веднъж да повторите? 74 години е средната възраст на горите в Странджа към момента. С 7000 хектара се увеличило площа и с около 10 милиона кубика се увеличил запаса на тези гори само за последните 20 години и това са официални данни на ЯК. Може да направите и на въпроса правка. Дали са достатъчно тези дървета, дали в гората, отговор, който вие давате е, че ако не бяха те, потопа щеше да е още по-грозен и още по-брутален. Разбира се.
Ужасяващ ще бъде. Щеше да бъде ужасяващ. Но пък не са достатъчно, казвате вие, господин Фепов. В контекста на изменението на климата и на все по-често случва с тези природни катаклизми, ние трябва да намерим тези мерки, които всъщност ще водят до няма загуба на човешки загуби. Интеграция на знанията и всеки да говори това, което да разбира, а не което не разбира. Едно от действията е всъщност във водосборите, ето както показахме на тази картина, да се преосмислят. Доцент Костов много добре знае какво значи това от гледна точка на науката в областта на устойчивото управление на горите. Много добре знае, че едно старо дърво поглъща повече от едно младо и функцията на старата гора е различна от младата гора. Там се извършват сечи. Тук може да спорим, господин Стефанов, едно старо дърво какво поглъща, едно мало дърво натрупва и изгражда повече биомаса и задържа повече също. Но, сложен се процесът, дай да не спорим по този въпрос. Не, те са сложни, но дайте да опитаме да ги обясним простичко. Там където разбира и да се срещнаме интегрирано, а не да се делиме. Господин Костов, нали знаете къде имаше така, то трудно човек да измери, но къде бяха много големи щетите и много силно бедствието? В село Кости. Дъжда, който е паднал в водосбора там на малкото дере, което минава през селото, е 330 мм за кратко време. 330 литра на квадрат. Значи хората казват, че не помнят такива неща. Ами разбира се, като пане, ако е пък нямаше гората, нямаше да го има селото. Добре, както виждате, ето какво, селото го има, няма жертви. Ето какво обаче излиза като информация от колегите в Бивол. 360 разрешения за сеч от 2021 година до сега в землището на село Кости. На това как отговарят? Няма никакъв проблем. Да, че това означава, че гората, за да бъде качествена, тя трябва да бъде стопанисвана. И това означава, че колегите са си свършили работа, т.е. влезнали са и са отгледали. Подобрили са състоянието на 330 насъждения по-малко. Т.е. тази сеч е била санитарна. Не е само санитарна, тя се нарича възпитателна или отгледна сеч, защото прави гората по-жизнена. Защото ако това се остави на свободните процеси, едно, че няма да има материал, който така и така е необходим, второ, това ще задърси дерета, ще падне, ще стане пожари. Най-живата гора е там, където няма човешка намеса. Това са резерватите, Амазонка. И нали, сега разбирам, че усилията на горските от повече от век и половина България дават резултати и че всичко това, което доцент Костов казва, е така. Но все пак не забравяме, че екосистемата, природата няма нужда от човешката дейност, за да живее и да се развива. И там, където не, всъщност... човек има нужда от гората, не ви прекъсах, извинявайте. Естествените екосистемни функции на всяка една екосистема, речна, водна, горска, когато са свързани заедно и работят добре, те успяват да проконтролират всякакви такива екстреми на времето най-добре, включително и пожари, наводнения. И това, което се връщаме отново по темата, а именно изменението на климата. Само, че вие нали не казвате човешка намеса да няма в гората изобщо? Не, казвам, че трябва... Това няма как ето да ви пример. И трябва ли в вододайните зони, откъдето всички села и българи пият вода, да се добива дървен материал, при условие, че и малките деца в детската градина знаят, че гората означава вода. Ето ви въпрос, защото позицията в момента по закона за водите казва, нали, в голяма част от санитарно-хранителните зони, където всъщност се абсорбира тази питейна вода, да отговори, господин Костов. Не може да се трябва да се сече. Разбрах, господин Костов, отговорете. Ама в никакъв случай не може да се прави тавтология и знак на пълно равенство между гората и водата. Има огромна връзка, но тази връзка е далеч по-сложна и не е само... еднопосочна. Господин Костов, вие познавате ли региона? Аз ще ви кажа нещичко, което казвам на моите студенти, да го знаят и вашите зрители. Това, какво прави гората? Там, където водата е в излишък, гората я премахва. Там, където тя не достига, гората я осигурява. Затова гората трябва да се пази и начините на стопанисване на вододайните зони, нека Министерство на околната среда да си ги обяви. Най-напред да ги обяви, защото голямата част от вододайните зони не са обявени и се пазват едни данни от горските, от стари проекти, които не са по заповед на МОСВ, но те въпреки това спазват правилата. Господин Костов, искам да ви кажа, че горската колегия е достатъчно отговорна. Познавате региона, нали така? Познаваме региона, да, както цяла България. Сече ли се там растителност, която се намира отстрани на коритото на реката? Има ли такава сеч? А
Вие конкретно сега, ако някъде видите някакво нарушение, защото някой мърлю не си е свършил работата, това не означава, че аз мога да знам... Разбира се, не ви питам за всяко дръвче по пътя, но принципно, има ли проблем с това? Значи, със сигурност управлението на коритата трябва да бъде приоритет на експертите по води на Министерството на околната среда и водите и заедно да се решават с горските представители тези проблеми, заедно с кметовите и общините. Затова говоря за интегрирано управление. Дърветата, да всички нормално. Ако може да ми го обясните, като на ваш студент, дърветата, които са отстрани на коритата на реките, каква е, така простичко и кратко, каква е тяхната функция? Много айде сега ще се изпитваме. Не ви изпитвам. Пак казах да ми обясните, като на ваш студент. Разбира се, че те пазят бреговете и те не трябва да бъдат премахвани. Само дърветата вътре в коритата трябва да се отстраняват, ако те пречат, ако спират, ако правят вентове. Изсечено ли е там на място с цел презастрояване? А това не мога да твърда, защото не съм урбанист. Обаче ме дразни това, което гледам в района на Ахтопол, Царево, Синеморец, защото помна как беше. Господин Стефанов, вие какво знаете по този въпрос? Ами вижте, смисъл, колкото и да бягаме от кой е отговорен, ние всички виждаме презастрояването пред Черноморието, засипването от изкопите на земята в най-близкото дере, виждаме сечи, законни, незаконни, полузаконни. Нали? Това нещо се вижда много лесно вече с всеки един телефон през Google Earth и Google Maps, както демонстрирахте и на Global Forest Watch платформата. Тоест, нали, ето тези несъответствия между какво виждат очите на хората по места и реалната информация на държавата трябва да бъдат прекратени. И тук съм абсолютно съгласен с доцент Костов, че обединяването на знанията и отговорностите на различните институции трябва да доведат до умни действия и решения, които да са превантивни, а не постфактум. Каква е ползата, ако забраним сечите сега, след наводнението? Трябва да го направим преди сечите. Преди наводнението да забраним сечите. Давам пример. Не казвам, че трябва така да бъде. Същото нещо и с презастрояването. Ето, аз тук гледам друга карта на колегите. Ако не сте я подготвили, не сте я дали на колегите предварително, няма друга да мога да карта видим, за наводнението от Софийския университет. Покажете към камерата, окей, не знам която планира всъщност наводненията. И в наводненията може да се планират големи, малки, средни и там трябва общината съответно да не разрешава. Да не говори, че закона за устройството на територията забранява да се строят в речните корита. И тогава идва въпроса, защо кметът е разрешил хотел до брега на реката? Това е заливна речна тераса. Колко такива сгради има там? В цялата всички български общини се застрояват речните корита в нарушение на закона за устройство на територията. И когато дойде дъжда, какво се случва? И после търсим виновни. Доцент Костов, сега има една междуведомствена комисия, която днес започва да заседава до две седмици сряда. Извинявайте, закон за водите, не закона за устройство на територията забранява да направи корекция. Тази междуведомствена комисия, която започва работа днес и която ще търси причини за тежкото бедствие извън природата, в човешката намеса, къде бихте я насочили вие? Къде трябва да се концентрира? Аз първо бих приветствал подобно нещо. Трябва да кажа, че това е пътя. Обаче, ако тази комисия е пълна с чиновници, тези чиновници ще защитават собствените си административни позиции и грешки от миналото, тогава, когато са допуснати една или друга слабост или е работено на парече. Тоест, всяко ведомство само в рамките на своите отговорности, без да се опитва да разбере останалите. Понеже до няколко дни се събират експертите в тая комисия, ето тук дайте съвет. Какви експерти трябва да бъдат там? Трябва да бъдат експерти от МОСВ, от земеделието, от горите, от строителството, регионалното министерство, от местните общности. Но във всички случаи искам да ви кажа, че тези презастроявания, които се направиха върху речни корита, са последица от неправилната реституция на земеделските земи и правото на собственост, което при нас се разбира като абсолютно право, а то не е така, когато става въпрос за обществения интерес. Добре. Затова се смениха тези площи, организираха се, застроиха се. Добре, много ви благодаря. Съвсем кратко отговор на въпроса. По-голямата причина природното бедствие ли е природата или ние с хората сме си виновни?
Първата причина и основно са климатичните промени и е време всъщност ние да си направим една финансова оценка на ползите и разходите от всяко едно бедствие, защото те се случват вече на практика всеки месец. Добре. Второто необходимо действие е да се вземат пред другите фактори и третото е система, която да информира хората и държавата да действа превантивно, защото дори следварително виждаме, че не сме достатъчно добре. Добре, благодаря ви за този разговор. Георги Стефанов, доцент Георги Костов, когато включихме дистанционно, кратко прекъсване и се връщаме обратно към останалите теми в твоя ден.